Айде, господа кочкари, днеска получихме и пуешки дропчета. Ето кашона. Отварям го пред вас. Запечатали са с елони. Пачки мъчета. Пакети по 500 грама. Вътре има 2, 4, 6, 8, 10. На 2 реда са. Значи 1, 2, 3, 4, 5 и 5 кг, 10 кг е кашона. Топ храна. Няма дъх, няма мирис. Страхотни дропчета. Да, вносни са, но цената е повече от перфектна. Повтарям, поешки дропчета, пакетчета по 500 грама, кашончета около 10 и нещо килограма излиза кашона. Това е за тази седмица новото.